Така, да обясним за микрочервечето, как лесно, без тампони и всякакви други щуроти да се го изварим. Ето, по този начин е организирана подложката. Ето така. С дупчички да могат да излизат от средата, да не се задушават. Хващаме за опашката, изцеждаме и измиваме в съд с вода от акварионче. Връщаме го обратно и утре пак ще го изварим, да го промием, да съберем червейчетата. Лесно, бързо, вкусно.